Днес ще ви разкажа за 5-дневното професионално обучение, което провеждаме за нашите студенти в Нашвил, Тенеси. Казвам се Емил Цветков и съм регионален директор по продажби за Southwestern Advantage. Работя с компанията вече 15 години. 2012 заминах за първи път в Америка, преминах през това обучение, направих успешно първо лято, върнах се за второ, трето и, както се казва, останалата е история. Но нека ви въведа в това как е организирана Southwestern програмата. Ние интервюираме студенти и когато преценим, че даден кандидат е подходящ, той бива селектиран за програмата. Продажбите не са нещо, което е подходящо за всеки. Продажбите са специфичен тип работа или бизнес, ако искате така да го наречете, и търсим определени характеристики във всеки студент. Когато студентът е одобрен, той може да е одобрен октомври, ноември, декември, чак до март месец набираме студенти и започваме да ги готвим преди лятото. Имаме два типа обучения преди лятото, 1 на 1 и групови за цялата организация. Тази година от България заминаха над 30 студенти. Те винаги пътуват първо до Нашвил, Тенеси, където е централата на компанията. Southwestern Advantage е американска компания, създадена 1855 година, като вече сме в бизнеса над 170 години. Централата на компанията винаги е била в Нашвил, Тенеси и така организирана структурата, че подбраните студенти ги обучаваме в България, след което преминават 5-дневно интензивно обучение в Америка, наречено Sales School, и заминават за щата, за който ще работят по време на лятото. Първото, което трябва да отбележим, е, че всички наши студенти летят заедно на един и същи ден. Тази година дата на заминаване беше 28 май. Летят заедно, пристигат в Нашвил. На летището ги чака наш представител, който ги води в хотела. Хотелът е Residence Inn, част от веригата Marriott, като не е една огромна сграда, многоетажна, а са малки къщички, което създава усещането на това, което ще правим и по време на лятото. Стаите са на 2 етажа и 5 човека може да отсядат заедно и имаме 5 дни интензивно обучение. Събуждаме се по времето, което събуждаме и по време на лято. Именно 6:59. Не 7 часа, а 6:59. Защото освен да се готвим технически за нашата работа, е много важно да се подготвим и психически. 6:59 е теорията на тънкото острие, че ти ако даваш малко повече от себе си, в крайна сметка резултатът ще е много по-добър. След като станем в 6:59, отиваме на закуска, тя е включена от хотела. Друга важна част от нашата дневна рутина е да направим позитивно четене. Има много готина книжка The Greatest Salesman in the World, най-великият търговец. Мотивационна книга, която помага с позитивната нагласа. Четем една глава от нея и потегляме към хотел Сонеста, който е на 2 минути от нашия хотел, и там се събираме за първата част от деня, която е лекционната част. За обучението в Нашвил се събират студенти от всички европейски държави, в които Southwestern има представителство. Именно България, Чехия, Словакия, Естония, Латвия, Литва и Полша. 7 държави, над 500 студенти се събират, за да преминат през това обучение. Разбира се, атмосферата е изключителна, изключително много ентусиазъм, заряд, всеки е мотивиран, амбициран да покаже на какво е способен. Преживяването само по себе си е уникално. Студенти, отиващи там за първа година, казват: аз никога не съм изживявал нещо такова. 500 мотивирани студенти, които полагат максимално усилие 12 часа на ден. Лекционните части се водят от мениджърите, които имат над 10 годишен опит в продажбите от врата на врата, като те са разделени на чисто технически познания за така нареченият цикъл на продажбите, как да апрочваме хора, как да изграждаме доверие, как да продаваме идеята, да показваме продукта, да затваряме сделката, но има и много части, които са фокусирани върху емоционалната част, психическата част. В продажбите 90% от успеха ти, особено в началото, е въпрос на менталитет и психическа нагласа. Именно за това имаме световна класа говорители. Мога смело да кажа световна класа, тъй като един от нашите представители е бил номер 2 в световното първенство по Public Speaking. За такъв тип лектори говорим. Наистина дори специалисти, които предават техните знания. Лекционната част обикновено от 9 сутринта до 1 след обяд, след което хапваме набързо и започваме практиката. Всичко, което сме учили на теория, е време да практикуваме. С нашата група взехме решението тази практическа част да бъде в централата на компанията, която е на 2451 Atrium Way. Там е централата на Southwestern Family of Companies. Southwestern Advantage е главната компания, но общо имаме над 20 бизнеса, които влизат по чапката в корпорацията. И ето там именно тренираме, за да може изолирано нашите хора да са концентрирани и да вземат максимум от тази подготовка. Когато премине цялото обучение, накрая на всеки ден имаме така нареченият Fireside Chat, където се разделяме на отделни организации. Тази година имаме общо 5 организации, 2 във Вашингтон,
една в Колорадо и 2 в Оклахома. И там на по-малки групи от 6 до 10 човека вече споделяме какво сме научили, даваме си фидбек и правим изводи, за да може да вземем максимума от цялото това обучение. 5-дневното обучение е направено така. Имаме встъпителен ден, за да свикне и с часовата разлика. 3 дни много упорита работа. То завършва с keynote speech на Дейв Браун, който е рекордьора на компанията за най-много клиенти, над 1000 клиента за 4 месеца. И той е директор в консултантската компания Southwestern Consulting. Има екип от над 150 консултанта, изключително успешен човек, доказан във времето. И той слага край на този обучителен период с историята си за неговите лета с Southwestern Advantage. Имаме обаче един допълнителен ден, в който е само практика. Тоест всичко, което сме научили първите 4 дни, го прилагаме в 5-я ден. Практика, за да наберем инерция, тъй като инерцията е едно от най-важните неща в нашия бизнес. На следващия ден летим по щатите, в които ще работим. Това представлява 5-дневното обучение на Southwestern Advantage, наречено Sales School. 5 дни изпълнени с знание, ентусиазъм, енергия и много практика, за да може да се подготвим за едно страхотно лято в Америка. В следващото видео очаквайте следващите елементи от лятото на Southwestern Advantage.